Здравейте! Чуваме ли се? Да. След това представяне, не знам как да стартирам. Преди 7 години се събудих без фирма, без работа, без офис, без пари. Стартирах от нулата. Фирмата, която бях създал през 2000-та година и развил до едни прилични 2 милиона лева. Оборот бях продал вече 100%, а останах без нея. Пропусна да ви кажа, 2 милиона на месец правихме. Само България, още 6 други държави. Беше да, най-голямата по това време HR-ска компания. Не е интересно какво точно е станало, правни, финансови неща, вероятно някакви пари са намесени, една страна, която мисли, че се дължат, друга страна, която мисли, че не се дължат. Много его, това не е интересно, по-скоро интересното е как падаш и ставаш, и за това искам да ви говоря днес. Бизнесът не е само нагоре, както са и личните отношения. Бизнесът е като една вълна нагоре, надолу и е много важно какво се случва, когато изпаднеш. Никой не е гарантиран. Човешката психология е такава да си кажеш, това, което се е случило на Жоро, няма да се случи на мене. Пожелавам ви да не ви се случи, но не е тайна, че много в тази зала, ако искате дигнете ръце, ако искате не дейте, са изпадали в ситуация да останат без работа, без бизнес и така. Какво правим тогава? Няколко неща бих искал да споделя от моя опит, това, което ме дигна от тази ситуация. Естествено, най-лесното е да почнеш да приемаш някакви допълнителни форми на мотивация, да се оплакваш, да се чудиш какво да правиш и така. Първата точка е да бъдеш центриран в себе си. Това означава да търсиш нещата вътре в себе си, контрола, да си спокоен, да знаеш на къде тръгваш от тук нататък, и да не търсиш чужди вини, настрани проблеми и така нататък. Ставаш и си центриран в себе си. Не е тайна, че много от нас са били през годините, аз самия съм бил центриран в позиции, коли, статус, жени, какво ли не. Тоест, без съответното нещо не съм могъл да си представя живота. Живота е първо в тебе, в твоето сърце и душа и е много важно да бъдеш центриран в себе си. Второто нещо е да имаш ясен план от тук нататък. Какво правиме? Ако искаш си го напиши, ако искаш си го стои в главата, аз си го бях написал, имах ясна идея. Получих различни предложения, включително от мои конкуренти. До ден днешен дължа много на една от най-големите ми конкурентки, която първо ми предложи да се присъедина към нея и след това каза, това, което ти се е случило, ще черпиш. 7 години по-късно трябва да черпа наистина и ще стигнем до там. Така че второто нещо е да имате ясен план от тук нататък на къде вървите. Третото е в такава ситуация, колкото и да е силен човек, каквато и психика да има, много трудно може да се справи сам. Тоест трябва външна помощ. Било то приятели, партньори, семейство, човека, който е до тебе, екип, няма как да се случат нещата. Или много трудно, шапка им сварям на тия, които са успяли да излязат от такава ситуация сами. Аз ползвах и ходя на психолог и ви препоръчвам да потърсите такава помощ. Имам страшно много хора, някои от които са в тази зала, на които да благодаря, и някои, които не са тук и които ми подадоха ръка. Това, което ще установите по трудния начин е, че тия, които сте очаквали, колеги, хора от екипа, партньори, клиенти, да дойдат с вас, няма да дойдат. Тия, на които почти най-много сте разчитали, ще ви изненадат и това е част от живота. Аз се научих да не търся вина, да не ги обвинявам и да разбера, че всеки си има своя път и в някакъв момент нашите пътища може да се разделят. 7 години по-късно клиенти, партньори, приятели са ми съвсем различни като цяло хора. Част от стария ми екип също се присъедини. Но общо взето, без да имате външна помощ, много трудно може да се случат нещата. Четвъртото нещо е вяра. Не съм религиозен, но съм вярващ и вярвам, че има над нас някаква сила, която както искате може да си я наречете, Вселена, Виш Дух, Бог, Аллах, Христос, ваш избор е. Но не смятам, че нещата, които правиме, са под наш контрол изцяло, а при всички случаи трябва да разчитаме на тая висша сила и тя ни помага тогава, когато гледаме знаците и следваме някакви стъпки. Аз много се занимавах, вероятно и част от вас са се интересували от закона на привличането и даже каних преди години единия от тайната тук да прави лекция и 2 дена изкарах с него и се скъсахме да говорим по темата и ви казвам, закона на привличането работи, 1000 примера мога да ви дам, но
не винаги работи по най-добрия начин. Тая работа, която искате, тази къща или имот, тази жена или мъж, тази заплата, тази позиция, не винаги са най-доброто за вас. Тоест, вие можете да си поръчате от Вселената нещо и то ще се случи най-вероятно и голям шанс има да се случи. Това, което се научих от това, което ми се случи на мен преди 7 години, е по-скоро да имам ясна посока на къде вървя, какво искам да направя и то беше, че искам да си направя отново мой бизнес, но различен от предишния. И оттам нататъка до някаква степен да остава и на тази висша сила да ме води и да ми помага. И нещата почваха, нали, да се случват. И последното нещо, това е петото го уча сега, с ръка на сърцето ми е голяма драма и то е търпение. Вече стана въпрос от предните лектори, много е трудно да имаш търпение. Човек иска всичко да става днеска и сега. Тук има колеги от моя екип, накрая ще ги поздравя, ще ги помоля да станат. Те знаят, че търпението ми куца, т.е. това последното. Продължавам да работя над себе си. Но по отношение на центриране и на другите неща, като че ли нещата ми се получиха. Какво е да се изправиш срещу една огромна компания, Давид срещу Голиат? На пръв поглед човек си казва, някакво българче тук е срещу фирма с 3 милиарда или колкото и да е еврооборот, която има всичкото време, пари на света, възможности, да адвокати и така нататък, ти създаде всякакви проблеми. Нещата обаче не са баш такива. Разликата е един нюанс. Голямата компания има още енси брой такива дела и разправи по всякакви теми. Има какви ли не други проблеми, има регулатори, има офиси по целия свят, има какво ли не. Тоест, ти си една муха там, която жужи в България и си една от многото, които жужат. За тебе обаче, това ти е живота, това е да основния въпрос, най-важното нещо. И съответно, човек е абсолютно фокусиран на този казус. Нещото, което ти помага, когато си в подобна ситуация, освен гореспоменатите приятели, човека до тебе, партньори и така нататък, се казва социални медии. Това, което не винаги разбират големите компании, последно време и зачестиха такива случаи, е, че в днешно време аз съм вашия телевизор, вестник и радио, за което искам да ви благодаря на тия от вас, които ме следват 30 000 в LinkedIn и 5 000 в Facebook. И също да ви кажа, че вие сте моя вестник, радио и телевизия и да ви благодаря за интересните неща, които споделяте. Социалните медии ни дават възможност да бъдем публични в такива ситуации, да търсим подкрепа от много широк кръг хора, нещо, което е било немислимо преди време. И тук искам да ви призова, когато видите някакви несправедливости, чуете за хора, които са близки до вас, не дейте да бъдете пасивни. Пак казвам, не ви го пожелавам, но има шанс едно на хиляда попаднете в подобна ситуация. И е много важно да имате тази подкрепа. Аз се стремя да помагам на хора и това, което съм си обещал на себе си е, тъй като имало е менеджери, които преди мен са били в конкретния случай, минали са по подобен път и не са ме предупредили. Аз съм си обещал на хората, които идват след мене с помощта на социални медии, да давам гласност на това, което ми се е случило и да се опитам да ги най-малкото да имат едно на ум. Така че не дейте да бъдете пасивни и това е една от много важните роли на социалните медии. Много отговорна аз. Доста неща качвам, споделям. Някои са така и по-пиперливи шеги, които днеска ще ви ги спеста. Не е удачна аудиторията, но бъдете активни тогава, когато има някаква кауза и случай, защото това е начинът да променим големите компании. Ние имахме наш клиент, който беше на косъм да обяви във фалит една от най-великите компании в света, която да ни казвам името. Българска фирма щеше да фалира световен гигант с 500-400 милиарда долара оборот. Затова, защото нашата фирма си е доставила нещото и другата фирма не е платила. Това, което искам да кажа, че има такива случаи, не винаги дори големите компании са коректни и начинът да дадем гласност е с социалните медии, с случаи като моя, други, да бъдете активни и да бъдем активни и тогава те съответно могат да си коригират нещата. Следващото, което искам да ви споделя е, като си минал през такава дандания, две неща само ще ви разкажа, защото иначе сценария отива за към филм или за книга да пиша.
Първото е най-бързата система за отслабване. Мога да ви науча как да отслабнете с 3 кг за 30 минути. Въпросната компания, аз очаквах да имаме някакви трудоуправни дела, а отидохме в филм. Ме изпрати в спецпрокуратурата, значи така както ме гледате, с всичките ми дейности, свързани с човешки ресурси, и с това, че съм намерил работа на 15 000 човека, се озовах до, да не им казвам имената, някакви наркотрафиканти и така. Естествено, и това нещо е направено с идея да ме респектира, и аз се мерих преди да влеза в спецпрокуратурата, и като излязох и бех свалил 3 кг за половин час. Естествено, делото беше приключено на секундата. Естествено, и нещата отидоха, даже самите прокурори се смяха, че казват, ти си поискал 1000 лева по-малко. Мисля, можело е да поискаш 1000 лева повече. И второто нещо, което ми се случи, също е за филм, бяха пратили, до ден днешен няма обяснение, защо частен детектив да ме следи. Казвам ви, че не е като по филмите. Как го разбрах, отиваме на мементо на Раковски с приятели, появява се от съответната фирма менеджер, някакви документи я подписвам. Втори такъв случай, викам, това е малко отива, даже моите приятели казаха, вика, тия са пратили, някой те следи. Една червена кола, значи явно реквизита ограничен на нашите частни детективи, не е като по филмите. Една и съща червена кола, и като живееш Горна Баня, виждаш два пъти, три пъти в огледалото, и тия нещата отиват накъм смешни още заето. Що са го направили, къде са ме снимали, какво са правили, послушали са телефона, това оставям за историята. Тоест минах през много голям купон. Какви са изводите, които съм си направил, защото ако от тази ситуация не си направил някакви изводи, да продължиш напред. Първото нещо е, че това, което е в тебе, няма кой ти го вземе. Може ти вземат пари, може ти вземат фирми, може ти вземат бизнеси, всичко може да стане, но това, което носиш, и затова е много важно да инвестирате в себе си и да се развивате. Второто нещо, което е един труден урок. Много често ние избираме най-високата оферта като заплата. В моят случай най-високата оферта, когато продавах фирмата, има 10 кандидата и аз избрах най-високата, която се оказа тая, за която ви разказвам като крайен резултат. Не дейте да избирате най-високата оферта, е моят приятелски съвет и нещо, до което аз съм стигнал. Третият извод, до който стигнах, е, че и да имаш 500 страници, в моят случай 200 страници договор, писан от Big Four, да не казвам името на фирмата, това не ти гарантира, че крайният резултат ще бъде коректен. Тоест, един бизнес е джентълменско споразумение. И ти трябва да гледаш хората. И другия ми извод е, проучи си много внимателно с кой имаш вземане даване, ако е работодател, ако е компания партньор, има вече достатъчно така налична информация. Не беги работодател, защото там сме оплюти всички, сигурно и аз не съм гледал. Гледайте сериозните издания, медии, питайте служители, партньори и най-вероятно ще стигнете до така една по-правилна преценка за нещата, т.е. какъвто и да е договора, няма гаранция. И последното нещо, до което така стигнах е, като извод е, много важно е да видиш хората, с които работиш и какво стои за тях. Това, че те се правят на много религиозни или много етични, или какви имат кодове за етика и процедури, политики, още взето нищо не означава. Каква е ситуацията 7 години по-късно? Всичките ни проекти, C-Team, Bulgaria, Lonzio, Teen Innovator, и които участвам, върват страхотно. И аз съм много щастлив да помагаме всеки ден на хората. И това е едното от нещата, които тия 7 години помогнах. Първо научих страшно много. Научих много повече, отколкото преди това. С ръка на сърцето, последната година в тази компания, не знам какво съм правил. Едни безконечни конферентни разговори, командировки и загуба на време. Аз бях толкова далеч от HR, че няма на къде. Мисля, че интервю не съм правил тази година. Обучение не съм правил и така. Тоест, развитието дойде тогава, когато човек е разтърсен. И се благодаря на оная сила отгоре, че това се случи, когато бях на 41, може да се случи на 51, може да се случи, когато си на 61, може и на 71 ти се наложи да почнеш наново, но аз общо взето имах този късмет. Всичките проекти се развиват супер добре и аз намерих своята мисия и всякакви опити да правя друг бизнес, който не е HR, значи ме пляскат отгоре. Правих примерно една стая на гнева в
Влизаш вътре, пускаш си яко металика и почваш да чупиш. Невероятен стрес релив, фалира 10 000 лева в кофата. Мога ви говоря още за много други такива проекти, които не се получиха. Когато нещата са в HR-а, то винаги се получават и откривам, че моята сила не е... Аз не съм, както ме представи колегата, най-великият HR, далеч от това. Моята сила е събера силен екип и да създам такава атмосфера и култура, която да ни отличава и всеки, който сега следи какво се случва и какво правим, вижда, че нещо специално става в City, в България, Лонцио и в другите ни проекти. И мисля, че това е нещо, което е много яко. Така че бъдете подготвени, когато сте горе, можете, дай Боже, да вървите само нагоре, но бизнесът е вълна, животът е вълна, личните отношения са нагоре-надолу и няма нищо страшно и не е края на света да почнете наново. Напротив, ще научите много нови неща. Това, с което бих искал да завърша, е една мисъл, която мене много ме вдъхновява всеки ден и тя казва следното нещо. Аз знам, че не съм съвършен, но съм съвършен такъв какъвто съм. И всеки един от вас не е позицията, която вземате, парите, бизнеса, фирмата, която представлявате или сте собственост. Вие сте една уникална индивидуалност и сте съвършени такива, каквито сте. Благодаря ви за вниманието. За мен беше чест.